5 грешки, които ви пречат да продавате в Instagram и как да ги поправите. Здравейте и добре дошли! Ако се чудите защо профилът ви не расте или продажбите ви в Instagram са слаби, вероятно допускате някои от тези грешки. Останете до края, защото ще ви споделя безплатен гайд с 10 идеи за сторита, които продават. Тези идеи ще ви помогнат да привлечете повече клиенти и да направите профила си по-ангажиран още днес. А сега, нека започнем с първата грешка. Грешка номер 1 е неправилно написано био. Първата грешка, която спира продажбите ви, е неправилното написано Instagram био. Ако в биото ви липсва ясен призив за действие или не е ясно какво продавате, хората просто няма да останат в профила ви. Те трябва веднага да разберат кой сте, какво предлагате и как могат да се свържат с вас. Как да го поправите? Напишете кратко и ясно описание на това, което правите. Добавете линк към оферта или сайт и винаги включвайте призив за действие. Например, грешен вариант. Маркетинг експерт, правилното изписване на биото е: помагам на бизнеси да продават чрез Instagram. Пиши ми на лично съобщение за консултация. Малките промени в биото могат да направят голяма разлика. Грешка номер 2 е лоша стратегия за сторита. Втората грешка е лошата стратегия за качване на сторита. Виждам профили, които или качват само лични неща, или само промоции и продажби. Истината е, че балансът е ключов. Как да го поправите? Публикувайте 80% полезно и интересно съдържание, зад кулисите, съвети, процеси. Оставете 20% за директни продажби. Пример: покажете как подготвяте продукта или как изглежда работният процес, а след това завършете с "Готови сме за новите ви поръчки". Грешка номер 3 е прекалено сложни публикации. Третата грешка е създаването на твърде дълги и сложни публикации. Когато текстовете са прекалено дълги или визиите претрупани, хората губят интерес и преминават нататък. Как да го поправите? Фокусирайте се върху кратки, ясни и визуално привлекателни постове. Използвайте до 3-4 изречения и завършете с ясен призив. Пиши ми на лично съобщение за повече информация. Пример: грешен вариант за писане на пост. Дълъг текст с обяснения. Правилно изписване на публикация. Кратък текст с конкретна оферта и линк. Грешка номер 4 е липса на призив за действие. Четвъртата често срещана грешка е липсата на ясен призив за действие. Ако не кажете на хората какво да направят след като видят публикацията ви, те просто няма да го направят. Как да го поправите? Винаги добавяйте призив за действие в края на всяко стори, пост или рилс. Пример: кликни на линка в био за повече информация. Или пиши в съобщение думата "оферта" за специална цена. Грешка номер 5 е нередовно публикуване. Последната често срещана грешка в развитието на Instagram профил е нередовното публикуване. Ако публикувате хаотично, веднъж на месец, а след това изчезнете за седмици, алгоритъмът и вашата аудитория ви забравят. Как да го поправите? Създайте график за публикуване. Публикувайте от 3 до 5 пъти седмично и сторита всеки ден. Консистентността е това, което изгражда доверие и продажби в Instagram. Това бяха 5 най-често срещани грешки, които пречат на продажбите ви в Instagram. Напишете в коментарите коя от тях допускате най-често. Ако искате да получите безплатен гайд с 10 идеи за сторита, които продават, можете безплатно да го изтеглите от линка долу в описанието. Абонирайте се за канала, защото съвсем скоро ще кача ново видео за увеличение на продажбите в Instagram. Не го пропускайте!